В една от притчите си Буда разказва за конника, който се носи безконтролно на гърба на своя кон. Когато го попитали на къде е тръгнал, той отговорил: „Не знам, питайте коня. Ние често се намираме в това положение. Носим се безсъзнателно на гърба на енергията на навика, без да знаем на къде сме тръгнали. Имаме навици, които ни причиняват неудобство или страдание. Преуморяваме се, препиваме, преяждаме, губим връзка с природата, гледаме обичайните програми и филми, общуваме с хора, с които сме свикнали да общуваме, без да се замисляме какво е тяхното влияние върху нас. Затова е важно да спрем, да отделим време за тихо седене и медитация. Това ще ни помогне да направим преглед на живота си, да открием нещата, които не ни служат, и да намерим сили да ги пуснем. Тик Нят Хан.